Ако все още си мислиш, че генетиката ти е единствената причина, поради която не изглеждаш добре, това видео е за теб. Преди всичко искам да кажа, че по-голямата част от вас имате или добра, или достатъчно добра генетика, за да изградите физиката, която искате. Една наистина много малка част от вас има лоша или много лоша генетика за изграждане на мускулна маса или сила. Толкова много хора чувам всеки ден да се оплакват от генетиката си, от това, че нямали време, най-различни причини, само и само да се намерят оправданието защо не изглежда добре. Генетиката е един вид потенциала ни. Потенциалът ни няма как да бъде реализиран, ако ние не вкарваме нужния труд, за да стане това. Съответно, как справиш извода, че имаш лоша генетика, докато ти не полагаш усилията, които трябва да положиш, за да се постигнеш целите? Това е истината. По-голямата част от вас наистина не правят достатъчно. Всеки път, в който отида в фитнеса и погледна някой, той прави по-малко от мен. Абсолютно всеки път. По-ниска интензивност, по-лоша техника, по-малко знания. Абсолютно всичко на тези хора им е по-лошо от мен. Затова, преди да се направите извода, че генетиката е това, което ви спира от постигане на пълния ви потенциал и съответно постигане на една наистина добра физика, се замислете вие дали всъщност давате достатъчно от себе си, за да може да реализирате целите си. Да, винаги ще има някой с по-добра генетика от вас. Винаги ще има някой, който ще полага много по-малко усилия от вас и въпреки това ще постигне много по-добри резултати. Да, такива хора съществуват, винаги са съществували, винаги ще съществуват. Въпросът е дали ти, който не спираш да се оправдаваш с генетиката си, решиш най-после да вложиш нужния труд и усилия, за да постигнеш крайната си цел, която е добра физика. По-голямата част от вас нямат правилната техника, нямат правилната програма, нямат треньор, не се следят съня, не се възстановяват качествено. Съответно, как очакваш толкова добър резултат, полагайки толкова малко усилия? Няма как да стане. Начинаещия, който ходи на фитнес от една седмица, си мисли, че единственото, което трябва да направи е да дига тежко и да яде месо. Това е. Това са му знанията, това му е капацитета. Но има толкова много след това. Първо, техника, програма, сплит, възстановяване, сън. Има толкова много неща и толкова много детайли, които наистина екстрактват и тези 20%, които по-голямата част от вас не постигат. А те са една много, ама много важна част от това да постигнете крайната си цел. Разликата между човек, който дига тежко и човек, който дига тежко с добра техника е огромна. И имайте предвид, че това е само едно нещо. Това е техниката. Остава съня, възстановяването, диетата и още много неща. Забелязах и друго нещо при главно начинаещите. Много хора си мислят, че им трябват едни 5-6 месеца бълг в началото, понеже повечето хора започват слаби и след това започват да кътват. Не мисля, че има какъвто и да е смисъл ти да се подлагаш на един кът, да свалиш 10, 15, може би и повече килограма, с цел да изглеждаш по-изчистен. Каква мускулна маса си изградил за една година или за 6 месеца? Аз имам сравнително добра генетика. Качих 20 кг в първите 6 месеца. И въпреки това, ако бях започнал да кътвам тогава, просто щях да стана една клечка. Вместо да кътна, аз продължих 50, 60, 70, 80, 90 кг. И чак когато стигнах 90, тогава ги смъкнах на 80. Това, което искам да ви кажа, е, че наистина трябва да се подложите на един много, ама много дълъг и сериозен бълг, преди въобще да обмисляте кътването. Да загубиш 10, 15, 20 кг мазнина е лесно, но да качиш 20 кг мускул не е. Именно заради това бълга е в пъти по-важен от къта. За всеки начинаещ, който гледа това видео, моля ви, не дейте да кътвате след 6 месеца бълг. Трябва да имате поне една година стабилен бълг и след това да си обмисляте кътовете. Няма никакъв смисъл ти да си тренирал от едни 6 месеца, да имаш качени 10, 15, 20 кг и да решиш да кътнеш и те от нищото. Да, ако се отнася за едни 2, 3 до към 5 кг, може би, зависи. Но за по-голямата част от вас това е нещо напълно ненужно. Качвай си, тренирай си, оправи си техниката, оправи съня, оправи си възстановяването, оправи си всичко, изчакай едни година, година и половина, 2 и чак тогава започни къта.
Надявам се да съм ви бил полезен. Абонирайте се, ако искате още такива видеа. Дайте един лайк на това видео. Коментирайте, ако имате идея за нещо, мнение за нещо. И до следващото видео.